Една ми батерията на... Не му бе. Ами, какай да плуваш на това? То е плитко. Добре, защо се бият са? Не се. Бият се. Бой! Те са ненормални. Моля ви се да не превръщате Божията слава в предмет на противоречие. Нека всеки има доблестта според труда си да получи заслуженото, защото на сила никой не може да придобие нещо, което трайно да го ползва. Да, само за това. За бой. Не. Сбиха се. Колко изпростел народи обаче. Не бива така. Който е хванал кръста, него бе! Моля, всеки да има доблестта. Всеки да има доблестта. Защо не влезни само в водата? И да получи според това, което е успял, защото никой на сила не може да вземе Божието благословение. Гости! Точно сяска. Ми то само селени се... Щом това се превръща в... Никой не му Ма, то е смешно. Ние сами с вашето поведение ни карате да се замислиме дали друг път да хвърляме да кръста. се извършва хвърлянето на кръста. Защото това, което се полага, Великия водосвет, ние го извършихме. Точно. Какъв хубав репортаж може да стане от това. Той застана журналист. Но той е смешно, бе. Не, още не го пускат. Кара се. Още не го пускат човека. Ами